Четох някъде, че до година или Тур дю Франс или Джирото ще има етап в България. Това са обиколки по шосе. Къде ще ги направим? Ние нямаме шосета, ние нямаме нищо. Това са дълги етапите. Един съвет, даже два за хора, които карат. Колело. Има едно схващане, че не е добре да караш с слушалки, за да можеш да чуваш околната среда и да реагираш по-навреме. Според мен това е грешно схващане. Иска да кажа, че в нашата реалност с всички тия малумници наоколо си длъжен да си натика слушалките в ушите и да надуеш каквото там харесваш. И ако умираш, поне да си слушаш любимата музика докато умираш. Това е причината, поради която е хубаво да имаш слушалки в ушите, е да не се разсейваш от всеки, който се опитва да ти даде знак с клаксон. Нали, някои хора бибиткат и си мислят, че по този начин ти правят услуга. Ако ти сложиш слушалки, чисто инстинктивно ще почнеш по-често да се оглеждаш напред-назад на страни и в общи линии ще се наясно какво се случва около тебе. Обаче ако си караш без слушалки и слушаш, разчиташ на слуха си, тебе се нарежда някакъв идиот и да ти каже с бибиткане, че сега ще мини покрай тебе. Най-тъпото нещо, човек, най-тъпото. Бип, аз минавам. В момента, в който той ти бибитне, ти си мислиш, аз правя нещо не както трябва, я чакай да видя какво става, обръщаш се и в този момент инстинктивно завиваш с ръце. Трябва да си много добър, за да не го направиш. Трябва да си някакъв много като мене. Ама аз съм се слушал. В момента, в който той ти бибитне и ти кривнеш, траекторията ти може да се засече с неговата удар. Така че слагай слушалките, оглеждай се, яка музика и това е. Има шанс по-дълго да живееш. Тук законите са на местно ниво. Няма такива общо валидни правила за всички. Има закона на селото, идваш тук. И тук можеш да караш всеки превозни средства, стига да се навърши 3 години. Качваш се на мотора и тръгваш. Качваш се надяло си на ладата и тръгта в гората. Не е проблем, човек. Ограничение на скоростта не важат за местни. Там може би всяко село има различни вътрешни закони, но виждам, че тук това конкретно май няма никакво. Искаш да караш по такива пътеки, като тази, никакъв гравел. Гравел е шосеен велосипед. Ставаш без ръце, ако караш тук. И без задник.
Велоалеите в България понякога са по-опасни, отколкото пътното платно. Велоалея трябва да е място, където да се предвижваш с колелото безопасно, ама не, при нас не. Е тая примерно, това какво беше, горубляне, е насред тротуара. Е това примерно. Той шишо си ходи там, клатушки се, заблееш се малко, влезеш в дупка, щупиш си носа. Карат се тук кой да мине първи и кой къде ще паркира. Некви пък бащата оставя децата да карат колело, те не могат да ходят, още колело карат зигзаг, шашът го правят. Де се забих тук? Целя се надрах. Какво търся? Едно момче ме помоли да му стегна колата, да му я оправя. Била леко чукната от тук там. Пък аз нали си купих такова много силно тиксо. И частите са тук, всичко необходимо. Това е някакво копченце. Тук е кората, ауспуха, други неща, парктроника, жабката. Спирачките са в изправност, не мърда. Уплътнението на прозорца. Понеже съм съпричастен с хората в Плевенско и с това, че няма вода, като бях студент във Варна, 4 години скарахме режим. Имахме вода, не, може би първите 3 имахме вода само неделя и четвъртък или неделя и сряда. Общежитието по принцип е пълно с хора. В някои стаи живеят 2 души, в други по 3. Аз имах късмет да живея в тоалетна сам. Да, бивша обща тоалетна или баня, нещо такова. Превърната на стая, размерите й са доста компактни. Това е много хубаво, нали, да си сам, защото имаш 30 минути топла вода само за себе си. Докато тези с примерно стаите, които има по 3 човека, хората бяха много дисциплинирани. Значи ужасно дисциплинирани. Като чуя думата дисциплина, аз не се сещам за какво? За Карлос Насар или Юсейн Болт. Аз се сещам за едни момичета, които живееха на дъното на тройката. Всеки ден ужасно много хора, нагоре, надолу по стълбите, асансьорите, чуваш викове, красици, ихо, ахо, радостни викове, някои плачат, защото имат двойки или пък защото са скарали с гаджето или нещо такова. Обаче, стане ли 7 часа в неделя, гробна тишина. Няма, никой не мърда, врата не се хлопва, телевизорите спират, музика няма, дишането е пулса забавен, дишането на повърхността и чакаш. И около 7:30 почва дънданията. Водата тръгва по тръбите, скача първия, сапунисва се, шампуан, изчаква няколко, в смисъл, трябват му примерно 35 секунди да се сапуниса с шампуана. Излиза, така както е сапунисан, влиза втория. Същата процедура, 35 секунди. Излиза втория, предава щафетата на третия влиза, почва той да се сапунисва. През това време пяната вече е размекнала мръсотията. Първия влиза и почва да се изполива.
отнема му около 28 секунди. Втория до 30 секунди, третия също. И понеже те са много бързи и дисциплинирани, това го правят 2-3 пъти. И ти като си толкова, как да кажа, като оптимизираш процеса, човек, кожата ти става като на новородено. После 2-3 дена може да изкара, няма проблеми. Напред съм си ни очила. Понякога попадаш на срещен вятър и си мислиш, че това е най-лошото. Или вече си изморен си вече, нямаш пауър, едва въртиш, чуй се как да се добереш до цивилизацията. Това, през което сега минах, е по-гадно от насрещен вятър. Да се забиеш в все по-дълбоко и по-дълбоко в някаква гора от капини, малини, шипки, тренки, всичко, което има шипове по него. И да продължаваш да влизаш навътре и да срещнеш някой, нали, знак за това, че е проходим района. Стигаш до, срещаш някакъв маняк, питаш го, има ли път и той те излъжи. Да бе, давай смело. Аз ще оцелея, ама гумата